Незавършен строеж в центъра на Русе се превърна в свърталище на кошари. Още за проблема след минути в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН, аз съм Инна Виденова. Ето и част от акцентите в емисията. Отпадна машинното гласуване. Отбелязваме 120 години от първата кинопрожекция в Русе. Приключва раздаването на хранителни помощи за бедни. Хората се оплакват, че незавършен строеж се е превърнал в свърталище на бездомници и незаконно сметище. Проблемът на улица Рила, номер 36 е, че целогодишно там се събират пияни граждани и бездомници. Хората се оплакват, че оттам се носят неприятни миризми, от които има опасност от зарази. Няколко пъти са ставали пожари. Случайни минувачи използват мястото за тоалетна и не само. Граждани се оплакват, че тук непрестанно се събират бездомници, които нарушават тяхното спокойствие. Другият проблем обаче е, че след тях остава ето такава гледка. Гражданите, които живеят срещу строежа, са подали жалба към кмета. Тя е подадена на 13 юни 2016 година. След седмица е изпратен отговор от общината, но реакция от тогава до сега няма. Строежа продължава да стои мизерен и необезопасен. Изгорялата къща, която е в съседство, също стои непокътната. И тук идва следното. Какво трябва да стане, че да се вземат мерки? Балташ реши избора на кмет в Глоджево, област Русе. За първи път ДПС и ДОСТ мериха сили. В крайна сметка новия кмет на град Глоджево е Адем Хаджи Минишев, издигнат от ДПС. До вота се стигна, след като досегашният градоначалник подаде оставка заради неразбирателство с общинския кмет на Ветово. След повече от 6 месеца без кмет, днес хората от Глоджево могат да се похвалят с градоначалник. Това е Адем Хаджи Менишев, издигнат от ДПС. Аз специално и моите приближения очакваме едно адекватно решаване проблемите на селото. Не само пътища. Пътища са основното, което трябва, защото пътища са в окаяно състояние. Надява се новоизбрания кмет да гледа съвестно задълженията си, за да се развива градчето. Да създаде повече работни места. Ето дъщеря ми с висше образование стои у дома. Ами искаме да си гледа работа. Да направя повече за хората и повече за град Глоджево. Повече работни места и нормални пътища. Това трябва да са приоритетите на новия кмет, казват хората. Машинно гласуване на предстоящите парламентарни избори на 26 март тази година няма да има. Това обявиха официално от Централната избирателна комисия. Процедурата по избор на фирмата, която трябваше да достави машините, е била прекратена по решение на Централната избирателна комисия. На заседание вчера сутринта е станало ясно, че единствената фирма, която подаде документи минути преди изтичане на крайния срок, не поема ангажимент по отношение на евентуалните технически проблеми, които могат да се случат с машините в деня на вота, както и с доставката на такива за чужбина. Така на практика на предстоящите избори българите ще гласуват по традиционния начин с хартиена бюлетина. На територията на страната се очакват да бъдат разкрити над 12 300 секции, за които трябваше да бъдат доставени машини. Членове на Централната избирателна комисия коментираха, че липсата на машинно гласуване не би трябвало да подложи на риск предстоящия вот и той ще бъде валиден. Днес се отбелязват 120 години от първата кинопрожекция в Русе. Още по темата ще научим от нашия репортер Силва Агопян. Добър вечер, Силва! Добър вечер, колеги. В момента се намирам в къщата музей Тома Карджиев. На днешния ден се правят няколко събития, посветени на първата кинопрожекция в Русе. Според част от архивите, това се е случило преди 120 години, точно тук в Русе, в бирарията на Марин Чолаков. Още за тези събития ще говорим с уредника от отдел Нова и най-нова история в Регионалния исторически музей в Русе, Мариана Димитрова, която е тук до мен. Добър вечер, госпожо Димитрова. Какво се пази в архивите на музея за събитията от преди 120 години?
Пазят се главно веществени свидетелства, но за съжаление не се пази точното свидетелство, което да илюстрира кога точно се е състояла кинопрожекцията. Пази се вестник законност от 27 февруари 1897 година, където буквално пише, че преди десетина дни в нашия град е дошъл един гостуващ кинематограф, собственост на австриеца Георги Кузмич, и в бирарията на Марин Чулаков срещу вход от 1 лев русенци са станали свидетели на първата кинопрожекция. Това ще рече, че тя всъщност не е станала на 27 февруари, а е станала 10 дни преди това, и ни би следвало да честваме много но десетина дни по-рано това събитие, т.е. на около 17 февруари. Знае ли се какво всъщност са гледали тогава хората, които са били в бирарията? Да, в вестник законност е описано, че това е същия филм, който парижани са гледали 2 години преди това, когато братя Люмиер са илюстрирали, показали в Париж своята първа кинопрожекция, и когато хората, изплашени от пристигащия влак, с ужас стават и напускат заведението. В Русе не знам дали са изпаднали хората в такава паника от вида на пристигащия влак срещу тях, но защото те са били свидетели предишната година на прохождането и на друго чудо – фонографа, когато срещу там пък вход от 10 стотинки са били свидетели на първите недвижещи се, но пък фотографии, които, както пише вестник законност, живи фотографии, които много пленяват местните любители на забавленията. Благодаря ви много. Днес с оператора Пламен Андреев решихме да посетим сградата, където е била тази първа кинопрожекция, и да проверим, знаят ли русенци какво се е случило в нея преди 120 години. Сградата, където се е състояла първата кинопрожекция в Русе, все още съществува в центъра на града. И днес тя е заведение. Макар и строена преди век, сградата е запазила своя аристократичен дух, поне отвън. Филм на братя Люмиер е първия, който виждат около 200 русенци. Лентата се завърта от пътуващия кинопрожекционист Георги Кузмич. Оказва се, че голяма част от русенци и днес знаят не само къде е била първата прожекция, но и подробности около събитието. Тук от среща има и паметна плоча поставена преди 120 години. Това за първ път в България е станало. Той е бил, разбира се, черно-бял и ням филм. Какъв точно филм е било, дали е било нещо с съдържание или са само били отделни картинки, както често дават пристигащ влак. Знам, че над БТА, тук от първата до последната къща, но не мога точно да определя къде е било. Години по-късно в Русе е представен и първият български филм «Българан е галан». И в заключение да кажа, че в началото на демократичните промени в Русе имаше няколко киносалона, впоследствие те бяха затворени. Дълго време в Русе нямаше нито един киносалон, сега за щастие има един, който е в търговския център. Това е от тук, колеги. Благодаря. Силва Агопян за първата кинопрожекция в Русе. Утре е последният ден за раздаване на хранителни помощи за социално слаби лица. Заедно с тях пакети ще получат и майки на първокласници и осиновителки, които получават надбавки за отглеждане на дете до навършване на 1 година. Хранителните помощи се получават лично или чрез други лица срещу пълномощно и лична карта. В пакета са включени над 10 продукта, които тежат повече от 30 кг. А сега поглед към останалите новини от страната. 6-членна група телефонни измамници, действала на територията на Румъния и България, бе разбита от криминалисти. Акцията е била на териториите на областите Стара Загора и Велико Търново.
Петима от групата били засечени на територията на село Камен, а шестият участник – в Добрич. Установено е, че петима от тях са били фактическите извършители на измамите, а шестият бил ползван като куриер. Групата е действала по две схеми – съдействие на полицейски служители, препровеждана операция по задържане на измамници и пострадал роднина, който се нуждае спешно от пари за лечение. При подобна схема през есента на миналата година е била измамена възрастна жена, която им дала близо 11 000 лева. По време на разследването били намерени и иззети множество мобилни телефони, сим-карти, пари и златни накити, придобити от измамите. По случай образувано досъдебно производство. Работата по случая продължава. Селски кмет реши да изработи светещи пътни знаци. Целта е да предпази от произшествия деца и възрастни в район с голям трафик на автомобили. Общината е дала пари, за да бъдат купени знаците, но сумата не е била достатъчна. Те обаче били доста скъпи и така кметът на Айдемир решил да се заеме сам с задачата. Нуждата ме принуди да помисля да ги изработя сам с помощта на моите колеги в кметството. Най-лесно да го купя да го сложа, но примерно с отпуснатите средства сега мога да направя още един знак. На практика един знак е излязъл 300 лева вместо 900. Отделните части били закупени по интернет и сам сгубил инсталацията. С автономно захранване, соларен панел, с всичките му изисквания и защити би трябвало да свети около една седмица при облачно време. Знаците се поставят поради необходимостта да бъдат предпазени децата, а и възрастните в Айдемир. Децата повечето учат в Силистра и се извозват училищни автобуси в определени часове по график. Стълпотворението на деца сутрин и следобед е особено забележително. Трафика Силистра-Русе минава през село Айдемир, което още повече утежнява обстановката. Затова е необходим такъв знак, който да бъде забелязан от по-голямо разстояние. Колите минават с доста висока скорост, което не е никак хубаво. И наистина този знак ще облекчи гражданите, пешеходците. Кметът на селото е готов да сподели опита си с колегите си от общината. Освен пътните знаци, очаква се скоро да бъде поставена и камера за скорост. Таксиметров автомобил се запали насред улицата в Шумен. Инцидентът станал малко преди полунощ край второ базово училище в града. Сигналът за пожар в лекия автомобил е получен в 23.17 часа с нощи чрез телефон 112. Шофьора на дача Сандеро се движил по булевард Ришки проход, когато усетил мирис на кабели от таблото. Веднага спрял, а малко след това автомобилът бил обхванат от пламъци. Дошлите на място пожарникари угасили колата с 1,5 тона вода и 40 литра пяна. За щастие пострадали няма. Пожарът най-вероятно е предизвикан от техническа неисправност. Трагично завърши туристически излет в Шуменското плато, където 64-годишен мъж от Преславското село Троица загина по време на разходка. Инцидентът станал в петък около обяд в местността Бобата край село Осмар. Бил водомайстор в Троица, а наскоро се пенсионирал. Обичал излетите сред природата и в свободното си време излязал на разходка със свои приятели из платото. Когато групата наближила историческата местност, която има тракийска антична крепост, обаче станал инцидент. Туристът се подхлъзнал на каменистия терен, паднал и си ударил главата лошо. Нараняването се оказало фатално и довело до смъртта му. Анонимен сигнал за поставено взривно устройство зад хотел в Горна Оряховица вдигна на крак полицията. Районът беше отцепен. Точно в същия час, когато е бил подаден сигналът и почти на същото място, преди 33 години, Горна Оряховица е разтърсена от експлозия. Анонимен сигнал за поставено взривно устройство зад хотел в Горна Оряховица бе подаден на телефон 112. На мястото веднага бяха изпратени екипи на полицията и пожарната, а районът около хотела беше отцепен. Пребиваващите в него граждани бяха евакуирани. Предстои да бъде извършена проверка от областната дирекция на МВР в Велико Търново. Преди 33 години ужасяваща експлозия разтърсва центъра на Горна Оряховица. Експлозията отнема 3 човешки живота и слага началото на поредица бомбени атентати в България в годините на възродителния процес. Взривът през април 1984 е в сградата на пощата, която се намира точно срещу хотела, в който е получен анонимният сигнал. Часът също съвпада. Преди 33 години взривът избухва малко преди 12 часа. Тогава е получен и анонимният сигнал за бомба в хотела. Зелена вълна на движение програмираха на улица Магистрална във Велико Търново, по която минава натоварения трафик от републикански път София-Варна. Така съоръжението, което регулира движението по улиците, става 3.
Успешно заработи зелената вълна на автомобилния трафик по улица Магистрална във Велико Търново. Новата светофарна уредба, монтирана на кръстовището до Езикова гимназия, вече регулира натоварения трафик, като контролерите и са синхронизирани с другите два светофара по трасето. Екип от представители на община Велико Търново, Агенция пътна инфраструктура и сектор пътна полиция анализира ефективността на новата настройка на светофарната уредба. Установено, че при шофиране с допустима градска скорост съоръжението не създава предпоставка за пътни инциденти и значително облегчава и без това натовареното движение по отсечката. 12 страни са обявили свободни работни места чрез Европейската система за професионална мобилност. Най-много кадри се търсят в Германия, Австрия и Испания. Сред обичайните професии на строителни работници, шивачи, шофьори и техници, които се търсят в почти всички държави от Европейския съюз, Испания изпъква с 13 необичайни позиции за шоу-бизнеса. Наред с певиците и танцорите, на Пиренеите търсят и магиосници. Испания. Шоу-артисти, акробати. Жонглери. Интересно, но е така, магиосници. И други две държави с много позиции, това са Австрия с 16 и Германия с 38. И у нас се търсят кадри за туризма, като тази година те са обявени необичайно рано, вероятно заради постоянния им недостиг. Към днешна дата в Бюрото по труда в Добрич има заявени над 130 работни места в хотелиерството и ресторантьорството по цялото българско Черноморие. През март в Добрич ще се състои традиционната туристическа борса, на която се срещат кадри и бизнес. Добри приходи от общинска собственост за миналата година отчитат от общинската администрация в Ловеч. Според цифрите, преизпълнението е над 103%. От найми на общински жилища са били получени близо 117 000 лева. Двойно са се увеличили приходите от отдаване под найем или аренда на земеделска земя. Нещо, което новото ръководство на общината си бе поставило като цел. Приходите по този параграф са 690 000 лева. А и преизпълнението е над 200%. От продаване на дървесина и превозни билети постъпленията са близо 85 000 лева. През изминалата година са били проведени 8 търга за отдаване под наем на общински нежилищни имоти и са сключени нови 8 договора. Броят на отдадените под наем помещения спрямо предходни години е намалял, затова и приходите спадат. Те са в размер на близо 269 000 лева. Има и прекратени наемни договори на големи търговски обекти, към които в момента няма интерес. Тикви се преобразяват в пижо и пенда или пък дългоноско, но винаги в традицията на мартиници. Те са част от изделията, излезли от ръцете на Албена Стоянова. Как ги прави, вижте в следващото видео. Албена Стоянова вече пета година създава ръчно изработени мартеници в Шумен. Тя е майстор на национални кукли и е част от задругата на занаятчиите в региона. Покрай своите ръкоделия решила да опита и изработката на мартеници. Оказало се, справила се доста добре. Удоволствието е за мен специално и огромно да ги заработя. Идеите са си мои идеи. Докато си заработвам една мартеница, веднага в главата ми излиза следващия модел, който да бъде. Даже по някой път ми се е случило, захвърлям единия модел, веднага почвам втория, докато да видя какво ще се получи. По-големите мартеници отнемат на майсторката около ден и половина. С по-малките тя се справя от 1 до 3 часа. Всичко зависи от сложността, отбелязва Албена. Тя използва различни картунки и тикви, които отглежда сама в градината. В момента използвам като памучните, нали, предимно конци и тази година съм наблегнала на вълната и на вълнените конци. Половината ми щендер в момента е с вълнените мартеници. Интересът към ръчно изработените мартеници е голям, категорична е Албена. Когато са за приятели, повечето на гривнички, нали, това е предимно масовото слагане на мартеница. Много малко е закачане за палтата в последните години, а тези големите повечето са търсят за офиси, за магазини, детски градини. Направила съм штъркел, нали, той е предвестника на пролета. Штъркелчета повечето забелязвам отиват в такива детски заведения. Пижо и пенда, штъркел или дългоноско. Всичко е оставено на въображението и дарбата. Обаче, задължително в червено и бяло. Традицията си е традиция, категорична е Албена. Възстановка на обичаите за сирни заговезни се състоя в Стария Добрич. Бяха пресъздадени ритуалите хамкане, хвърляне на стрели, прескачане на огън. Преди това през централната улица на града премина кукерско шествие.
Букерско шествие започна празника Цирни заговезни в Добрич. То премина по централната улица на града и стигна до архитектурния етнографски музей Стария Добрич. Запяха чановете на кукирите, бяха изречени думи за берекет, за богат плод и благополучие. Багри, звуци и благослов се сляха в едно. За поредна година добричли и гостите на града имаха възможност да наблюдават танци, маски и костюми на кукири на живо. Днес е сирница. Неделя на прошката. Прощавай, казвали старите. Простено да ти е, отвръщали младите. Искрени, прости и мъдри думи, превърнали от нашият народ в ритуал, достигнали и до нас, за да причистим съвестта си и да ни олекне. На площада пред часовниковата кула в Стария Добрич бяха изпълнени различни ритуали, които според народната традиция са типични за днешния празник. Представител на фолклорна танцова студия Добруджа изпълни мартенски игри. Беше изпълнен ритуалът хамкане, в който се включиха мълчугани, дошли да се запознаят с добруджанските традиции. Беше запален буен огън, който млади и стари прескачаха за здраве, хвърляха се и стрели. Празникът завърши с голямо сирнишко хоро. Заговезни е едно от най-игривите и безгрижни народни празненства преди дългите и строги великденски пости. А сега поглед към едно от най-бляскавите събития в областта на киното. Филмът «Лунна светлина» бе определен като най-добър на традиционната церемония по връчването на наградите «Оскар». Събитието събрало много холивудски блясък, обаче беше белязано и от огромен гаф. Соченият за фаворит филм «Ла Ла Ленд» имаше цели 14 номинации за статуетки, но успя да вземе едва 7, сред които за музика и операторско майсторство. Гав беляза връчването на седмата статуетка на екипа. Тя остана в ръцете на създателите на лентата едва минута. Първоначално при връчването на приза за най-добра лента беше съобщено името на «Ла Ла Ленд». Когато екипът се качи на сцената, за да получи наградата си, стана ясно, че всъщност Лоран Бити, без да иска, е прочел грешен плик. Актьорът се извини за грешката си, а веднага след това стана ясно, че истинският победител е «Лунна светлина». Оскар за визуални ефекти спечели книга за джунглата. Най-добрата главна мъжка роля грабна Кейси Афлек, а най-добрата женска Ема Стоун. Оскар за най-добър пълнометражен анимационен филм грабна екипът на Зоотрополис. И в края на емисията една спортна новина. Специални мерки за сигурност ще вземе полицията в Разград заради предстоящата футболна среща между футболен клуб Дунав Русе и Левски София. Матчът ще започне от 15 часа на стадион Лудогорец Арена. От 13 часа няма да бъдат допускани автомобили близо до стадиона, казаха от полицията. Оттам предупредиха привържениците на двата тима, че няма да се разрешава внасенето на спрейове с газ, пиротехнически средства и лесно запалими течности. На стадиона няма да се допускат и лица, носещи оръжие. Така се разделяме. Още новини може да намерите на нашия сайт TVNBG. От мен Инна Виденова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.